Бия тук един, виждаш ли? Видя? Ей, как не го взема, растик малък? Бати педал. Мъртъв, но то се използва ултимат. Акулата. Ой, Да. не. Аз мислих, че викаш за шахта. Той шапто. И той има килна. Той има килна. Той офис Е, е да. асист. Двамата те фанаха гадно. Той е някак. Сега обаче, Според на мъгътна. бием ще. Ела насам. Ела. Ой. Или те замързих. Чао, чао. Чао де. Нека нож. Вие сега как ще го убие то? Баба яга макилна. Айде, килни. Костатка. Това зад мен ли е? Не така, не е честно, аз ще Почина, да килна. Толкова е. Да, видя. Мали, не. Колко е малко кръв. Споза. Два удара и го кил. Аре, пичо, би го. Се, чао. Уби го. Аре, омайна! Оле, много боби. Уби го, уби го да. е. Това заради това той използва такова. Как се казваше вече? Ултимат. Ултимат, ма как се казваше? Де го? Бо. Кой те интересува за него? Ела насам, ела. Давай сега, нападай. Ето напада ми. Афис. Това е лесно да нападаш. Ама, дали ще ги убием? Бой. Бой, ама, чао. Да. Ако има някой да ги килне. То. Пич би. Бранда ще млад. Изключено. Да, те са четирима път ще ги убият. Ако беше четирима, ако бяха петимата, но само на Риф, Зан, Сън, или там как Сън ли ти го наричаш, да? Да, пентакил, какви яки пентакил ми прави. С помощта на мен да е, това иначе. То как ми го взе? Вижда, толкова малко кръв за малко да го взе. Ай бързо да вземи, че те, виж, отивай до луна турет къде? Бързо. Ясно. Има там, видя ли че? Какво ти пука, че има? Кой ти пука? Виж, трепиш. Поред ти умираш. Чакай. Дай се направим, че не е страх. Аз се направим, че не е живе. Седния път съм умрява, че... Ние ще гътнем, просто нямаме шанс. Осем пъти се умрява и се отбил трима. Ти колко пъти си умрява? Убиха, нямаме шанс. Просто нямаме шанс. Ой. Ето беше яко. Моня ако не. Ела да вземи. Ултимата, иначе нямаше Това не е ултимат. Първо само да кажа. Защото аз играя. Това беше на ултимат, с което ме гътна. Това. Пиро, ман, класно. Или там както чете, и аз не знам. Трима уби. Браво на него. Не виж на колко са. Да, 200 кръв оти на 100. То е лесно така. Сега, петимата тук са на 10 кръв и едно само на пика и чака. Бързо долу. То може да издържи малко така време. Сложите с такива, къде бият. Може да ни казваш. Не интересува. Бягай.
Ми аз какво правя? Те ви фанаха мамени. Мале, фана мамени. Гате кулата, какво става тук? Виж, пройде се да ги довърши. Ти умрявай. Давай, давай. Аз съм умрял. Верно, ти не можеш да доживееш толкова време. Че не мога. Баба може. Гледай то как стай кулата, Ако е там тя. Умен Това трябваше да го уби. Не. Аз ли? Говоря на то как беше. Портабъл. Ама аз съм умен. Да, в кавички. Но ма кеф е те кръгови как минава. Чакай, нагоре. Ти отивай надолу. Ало, паре, аре, ала. Бъзгал. Добре си. Да, бъл. Аре ги фай сам. Ай се учи математика. Айва! Само ми даде. Да, Къде си? да, те седи минал, как ще го убим. Ти като ми за секунди. Не знам това. Ако може... Не минал, там. Да, ако... Аре, ходи да удръш, бах ти сашни. Аре, отивай бързо надолу. Аре, не. Бързо скапам. Скапания таки. Скапанят. Аз ще взема това. Скама, аз си да това. Бъзка. Добре, как се Аз ще гри. умра. Бързо вземи. Да, ще умрат Не, те. ако успеем. Гледай така как ще тръгне да им точи от кръвта. По две им взимам, и по една, по две. Може това да вземем. Ето, ма трябва ти да използваш ултимат и всичко. Ай съм всичко. Да, то не бяха. Стой така. Стой. Ое. Няма да го убия за това. Не само би. Не то, бе, би другия. Столото. Какво се бъгват да нещо. Не, умре. Това ще го бъде. Давай, силно. Да, чао. Лека нощ. Това са копия или ти си? Би. Нищо. Какво? Питах копия или ти си беше. Ако бях ни взели, това щяхме и гътня мата. Дано то вземи тази туретка. Ще я вземем. Дано? Да смей да... Но тази долу. Пазим рано. Трябва на всяка цена да опазим. Без да бягаш, каквото и да стане. И да умреш. Аз ще пусна тук на такова капанче да ми бие. Ако дойдат. Как ги позна? Мале, тук са трима. Така, за 2 секунди ме убих. Бати, бати. Аре, бе, виж ги на колко са малко. Не можах ли бе? Един е... За малко щях да го отрепа. ма... Да, знам, видях. Имаше толкова малко. Оле, дано не вземи туретката горе. Бим ги, ма. Направо ги изнасям ако я вземи. Бързо долу. Сам, и ултимата и всичко. Просто ги правя бърли. Направи си копия, бързо, направи копия. Коя? Вземай тази, вземи я бързо. Аз се направих копия. Бързо взимай я. Просто. Който я вземи май печели. И това май сме ние. Стой така. Само трябва да я пазим. Оле, но... Оле... Не колко вече малко. Виждам, Зад тебе, ако атакуваш и то може да го убиеш.
Дай, направи няколко кила. Направи, те му убиха па направи. Нека да учи. Не. Бихме ги. Да, малко го взема. Колко си малко. Го взема това направо. Оле, Дарик, бе, по-бързо, бе. Гадини. Това ме е досва. Бихме ли ги? Това се казва сила, бе. Браво. Супер. Виктори. Това беше и първото ни клипче на WoW. Това с вас бях. Супер 9. Довиждане.